Здравейте и добре дошли в по-добрия канал за бодибилдинг, само че днес ще разкрием тайните на един друг силов спорт, доста тежък, интересни имена като Аспарух Тотев, Велизар Митов, Ицо Мусков или Мускулов, както му казват. Сега ще ни покажат къде тренират, какви упражнения ползват, как загряват, как се възстановяват и да видим дали ще мога да се включа някъде в тези движения. Съмнявам. Честно казвам, след последната тренировка с Недик, добре, че съм стара кабарекна актриса и пропуснах последните 5 серии. Вече съм по-добре, но искам да ви кажа, че Явор вчера ми изпрати едно клипче. Искам да ви покажа колко му е тежко на момчето. Гледай как се свалят стъпала сега. Аз на следващия ден, даже вечерта още не може да се свие крака повече от 90 градуса. Виждам, че Велизар вече почва да прикляква нещо да загряваш и повдигаме някакви кобилици, човек. Фермерски разходки ще правим чувалчета. Той Аспарух е известен с чувалчетата. Аспарух чувалчета го знаят повечето вече след игри на волята. Но сега ще видим да се пускаме към подготовката на днешното изпитание за тях. Ей, я гледай какви телевизори, бе! И кафемашини, и хладилници, фурни, котлони, тегане, светленки. Още ли си избрал къде съм? Техномикс, за Симеонско шосе 74. Експресни доставки. От вчера за днес. Къде го има това? Айде, заповядайте. С него се оговаряме, може би от 3 месеца да снимаме нещо. Какво правим сега? Загряваме? В момента загряваме, подготвяме се за натоварване. Това, което искам да подчертая, че трябва да раздвижиме първо схванатите крака. От предните тренировки? От предните, да. Колко често в седмицата тренирате и каква е разликата в различното натоварване? В подготовка за състезания се тренира ивент упражнения. Ивент, т.е. те, които ще са на самото състезание? Да, тези, които ще са на състезанието, се тренират 2 пъти седмично. 3 седмици непосредствено преди състезанието, като една седмица след това се почива. През останалото време се прави стандартна тренировка, която е пауърлифтинг и бодибилдинг. През другите дни от седмицата набляга се на основни упражнения като клек, тяга, също и бодибилдинг упражнения се ползват. Като напиране, сгъване за бицепс, рамени преси с дъмбели. Кои от движенията в фитнес залата, нормалните движения, допринасят за развиване на общата сила? Най-основните са 2 и това е клека. Клек и мъртва тяга. И мъртва тяга, да. Рамените преси? Рамените преси са окей, когато се изпълняват от право положение, т.е. милитари прес. Да. Те също допринасят за общата сила, но активацията е повече на клека и тяга. Колко често бодибилдинг тренировка, колко често специфична? Бодибилдинг тренировката е до толкова колкото... Да, движението. Аксесуари, да. Общо дето се тренира 5 пъти седмицата, като един ден се почива. Ако не се състезаваме, ако нямаме ивент, се тренира 1 път стронгмен на седмицата. Ама тая е някаква много специална тениска, тя е гумена такава. Това е... Да може да залепват тръби, кобилици, камъни и така нататък. Да, води се грип, специална екипировъчна за подпомагане на точно дигане на камъни, логлифт, както ще покажем по-късно. Да не се парзалят. Някакви непознати неща за мен. Аз искам да покажа 2-3 неща. Много е важно. Преди да започнем всяка тренировка, да видим колко ни е сванат ахилеса и глезена. Поставяме отстояние юмрук и палец от стената. Заставаме и почваме да натискаме към стената. Като ако в началото усещаме много, така наречено stiffness, т.е. скованост, ние почти не може да стигнем стената с коляно. Може би до тук се спира. Но този крак е по-различно, малко по-отпуснато. Но цяло преди началото на тренировката, може би някъде около тук ще е възможността за движение с гъвкостта. Може да пробваш, ела, само внимай. Така добре, нали? Да. Задния крак. Сега таза да ти е справен и сега натискаш коляното. Оп. Мале, аз съм до тук, човек. Това ли бе? Не трябва да се отлепи петата. Именно, защото тръгва да се отлепи. Кажем и упражнения, с които само за 5 минути Динко ще си подобри гъвкавостта. Дай натисни. Това ли беше? Да, бе. Без да дигаш петата. Да, дай на другия крак. Добре, тук е идеална подвижността и тук е перфектно. Малко по-добре. Да. Идеално сега ще направим няколко упражнения, с които ще се отпуснеш. Заставаме и почваме да упражняваме натиск върху коляното отгоре. Елате, заповядай, аз ще си намеря една тежест. Къде ще го упражниш сега този натиск? Сега слагаме това. Тук? Да, почваме. Това се чу добре.
много обичат натиска, разбираш. Те стронгмените Добре. обичат натиска. Дай сега на другия крак. Добре, дай да пробваме първо без този натиск. После ще го сложим. Добре. Дай да добавим и тежест и ще задържим 10-20 секунди. Това може всеки да го прави, даже задължително преди упражнения, свързани с крака, тяга, клек, нали, основните. Повтаряме ли? Или нещо друго ще ми покажеш? Другото е да разтегнем малко, заставаш, натискаш малко настрани, задния крак изпълваме, вкарваме от Много гъвкав ще дойде, бе. и се разпълваме настрани. Ново. Това се води най-добрия стреч в света. Изпъни задния крак, Аз се изпотих, не знам. изпъни Какво задния. разтягаме? Аз не мога да се подпра и така да жема, как ти да... Добре. Вкарай го. Идеално. Дай сега на другата. Идеята е точно да разпуснеш цялата зона около хипфлексорите, ахилеси, глезена. Добре, дай изпъни задния. Вкарай другата ръка. Добре. Ваши. И последното упражнение. Значи тук идеята е натискаме и се изпъваш назад. По 5 пъти на страна. Идвам. Не съм си тръгнал, спокойно. Ама аз мисля, че това е много голямо. На тия двете ще го направя. Че по-ниско да се разтегнеш. Готин, готин. Задния крак изпънат, пускаш напред. Идеята е да прекрепиме Бати балерината, бати. задното бедро и тискаш назад. Ай, 5 пъти, ако можеш на страна. 5 пъти. Аз си мислех, че ще дигаме тежести тук. Ти. Пусни още. Да, айде пробвай да изпънеш. Да. Тук съм като стария учител. Давай. Много добро упражнение за стъпване в тренировката. Добре, нали? Пробвай да изпънеш задния крак. Идеално и баланс. Ще да опитаме да видим дали има подобрение. Да, тук на тая. Може и тук на това също. По-добре е да ти кажа. Я. В принцип има май напред, Има, да. Преди беше повече Преди пръст. беше 5 пръста. Я да видим на другия крак. Може би... Другия ми е по-гъвкав. Тук почти 2 пръста само ми остават. И за 5-10 минути можахме да направим каквото можахме. Да продължаваме напред. Супер. Хайде. Хайде. Вече сме готови. Искам да благодаря на всички, които подкрепят канала в Revolut. Благодаря ви от сърце. Знам, че вие също така го правите от сърце. Пауърлифтери и стронгмени. Вие правите ли ги тези неща, дето Ицо ме кара тук да се разтягаме ахилес? Не. Ние сме точно на обратната теория. Те се загряваме. Директно се слага на максимум веднага. Същото упражнение, което ще правим, от него загряваме. Да, от леко просто. Това е Ицо Мусков. Състезател в Шампионска лига. Стронгмен, шампионска лига, да. Да. Как са там конкуренцията? Трябва реално да си знаем място и трябва да трезва преценка. Направим, момчета са много подготвени и реално има къде да гоним и какво да правим. Имаме ли база? Базата проблем ли е или? Базата, добре, че са старите поколения, които са ни оставили някакво наследство и ние само го обогатяваме. Благодарение на Велизарката, още и на Мирон, някакви неща, когато ни ги даваше. Те куфари, дето ги повдигате, откъде ги взехте? Цялото оборудване, благодарение на Владимир Ризов, Българска федерация Стронгмен, Милчо Троянов. И каквото можем ние да обогатяваме. В смисъл, ето, правим си някакви неща, което нямаме, си го доизработваме. Те камъни, кръглите, откъде сте Камъните взимат? са ни наследство. Камъните се правят с кълъп, цимент специален, вътре се слага рамка, изливат И се. се определя тежестта вътре според тежестта, която се слага. Ето го и Аспарух, младата надежда. Той май най-млад от всички, На 25. Знаеш, кое стана интересно, че преди 2 години влезнах реално в големия спорт, в Стронгмен, разбираш, на 36 тя, че, което определя, че възрастта е някакво понятие, което само малко клише звучи, ама как се чувстваш? Аз се чувствам най-як и най-силен, с него сме си говорили стотици пъти, аз даже правя най-големите ми постижения, където съм правил в трибоя, в тягата и в плека и правя. За лежанката не говорим. Ти как премина от трибоя към Стронгмен? Защото то са много различни дисциплини. Те между другото по топ знамената. То няма нищо общо. Аз като трибоец, викам супер силен, правя някакви 350-400, уникален, викам на Велизарка, викам, ще това направя една тренировка с вас, викам да ви спукам нещата. И той вика, ела, човек, аз направо все едно, не знам, друг спорт, разбираш, падна ми тока, стана ми лошо, 2 пъти припадах, свестява. Не бе, нищо общо няма, разбираш. Тук е
тежести, с динамика, с движение. Да. Аз свикнам една тяга, че хоп, викам, много е тежко, викам, стига толкова достатъчно, 6 секунди упражнение. Това ми товари тук някакви 400 кг, вика тича 40 метра. Къде ще тичам? Аз не Нека мога да... втора дума беше псовдията. Не, да, то добре, че не, към няма викам, почва да се занимавам. Много тежко беше, много тежко. Но, обаче, леко, хората сме такива, адаптираме се и продължаваме и сега вече съм окей. Ама ти ми, че не е лошо да кажеш и в трибоя какви успехи имаш. В смисъл, многократен световен шампион. Име в трибоя и въпреки това идва в стронгмена и... Аз първо, кой го накара да ходи в игри на волята, не можах да разбера. Ние го карахме да не ходи. Той каза, ти вика, ще ги отрепам там от бойна. А той ги отрепа от смях. Не, ще го. Реших просто да се пусна. Значи, моята идея беше, че на майтап си пуснах CV-то, викнаха ме и исках, когато ме приеха, видях, че има много хора, на които това им е мечта. Мислех да се откажа, защото това не е за мен, аз не съм подготвен. Аз съм силов атлет, въобще нито имам такава скорост, бързина, издържливост, еластичност. Много съм тежък за такъв тип натоварвания. Но като видях на колко много хора това има мечта, и си казах, добре, другите си мечта, затова ще се отказвам. И реших да се пусна за експериенса, просто да видя какво е. И отидох и оттам нататък. Видяхме се справиш, просто не можеше плува, не мога да гребе, не мога да чували, не мога да се набира, не мога да скача. Но всичко друго беше много рекрил. Можеше да гладува, спа в храстите. Да, бях единствения, който е спал колко една седмица спах в кълта, в смисъл без навес, без нищо. Никой друг не е спал така. Добре, те насекоми, какво става там, бе, човек? Комари, Той ги ядеше. какво ли не? Да, между другото пробвах ги. Ами ужасно беше. Чакаш да се насмучи първо и да се Чудих се как всички се оплакват само от тия комари, обаче като видиш на място като си. Значи първо идват комарите, след втория, третия ден се сменят с мухите. И ти затова са да овъргаля в кълта да спрат и комари. Какво ще почваме движение първо? Почваме да изваждаме уредите, благодарение на Next Level имаме възможност да тренираме Strongman. И то къде? Отвън. Идеално. На открито. На открито, А да. зимата? Зимата Пак на се открито. отпретренира отвън. А има ли верно такива стезания на открито зимата? Как в Финландия, А? най-силен викинг. Абе, това колко кила? 80. Ама вие си слагате отгоре. Как? Допълнително. Уредите на бързо, логлифт. Това се водят колелата на полон. Фермерска разходка или фермерс лог. Така. Имаме тук... Това са кобилиците. Това е кобилицата, да. Това е кобилица. Шилд. На тези кобилици ги слагаме и тръгваме. Абе, това е сериозно съоръжение. Празно е 200 кила. Много е приятно. Самото натискане отзад, може би е, как да кажа. Много е хубаво. Директно малко пресурам на прешените. Това е за дискова херна, е най-хубавото упражнение. Ние го използваме. За дискова херна. Горе-долу възстановяването е по един месец болките, така очумяват след около месец. Колко метра ходите с това нещо? Между 20 и 40. Дието го правим по 20 метра, просто че там на шампионска лига почнаха да ги правят вече много големи дисциплини. Всяко нещо е по две дължини по 40 метра, което е смазващо. Отиваш, обръщаш се и се връщаш. Добре, как се поддържа това тегло? Това с изключително много ядене. Те, между другото, хората си мислят, че това стероиди постоянно. Не е само до стероиди суплемент. Хората ядат и ние като ходим, защото на едни маси, едни големи суфери, и те ти носят такива плата месо. И аз мен ми е неудобно, защото аз ям, ти изяждаш 2, 3, 5 пържоли, колко изяждаш. А той човека си ги взима и си ги буцка така, една пържолка. Не бърза. Да, не бърза, това 20 минути ядене. Той изяжда 2-3-4 кг, разбираш, ама той гледа, защото е 7 часа, ама те ще се пак има ядене. Пак ни сервират там, като това ще просто. Ме ми неудобно всеки път, че не мога да и сам с него, като поглеждаме. А ти си най-лекия сигурно. Значи аз съм най-лекия, да не кажа най-низки, аз съм 1,91 смята и долу има едно-две момчета, където са по-нисички така от мене. Всичко друго е, къде видиш килограми? Ами, има още едно момче 135-6 кг и после 150, 60, 180, 200 кг има, двама-трима има по 212, 12, 15 см, 200 кг. Знаеш какви готини момчета, супер. Истината е, че има разлика в днешно време от класическия Strongman, който беше 80-90 години. Тежестите съвсем не са същите вече, тъй като нивото се дигна. Логлифт беше до 140, примерно някакви такива неща, които на тренировка. Ние на тренировка правите на състезание. А сега вече, като идеш на състезание, са неща, където едва ги правим. Ема това е интересното. Стане в трибоя, между да ти кажа. Някога аз си спомням, някой каже 300 кг тяга се Да, бе, те са 400.
Аз някакъв дръпнах 350 и като, то първи човек в България е дръпнал тази тежест, нещо невероятно. Сега 350, момчета в 90 категория вече ги правят. Виж как се променя, се гради спорта нагоре. Хайде да вадим уредите. Браво, бе! Дико проходи, бе! Празно това е 180 кила, 200. С болтовете. Ти си? Пауърлифтерски колан, знаеш как се Ти си вика, не естествено. Горе от тука. Още. Как? Сега ще виж. Е така трябва ти. Добре, аре, една по-малко. Паласката ли По сте? принцип, колкото повече стисне, толкова по-добре, така че... Сега? Чакай. Дай. Дай. Ай. Сега хубаво, значи тук идеята е преди старт нареждаш, зареждаш долу, поемаш въздух и стягаш долу в диафрагмата и тръгваш. Хайбар. На хайбар го държиш горе на врата, не на трапеца долу. Сега въздух, Още по-високо го служи. карай долу, Да. задръж, Айде. лекичко. Браво е, то е леко. Без да будеш пежот. Може и да подишиш малко. Диши. О, супер. Да отида до парка да се разходя малко. Днеска заради тебе ще трябва да товарим на повече май, а? Как ти се стори? Ще За правиш още загрявка едно? добре. Ти какво се приготви да го върнеш, ти ли? Ти викаш, ще правиш още едно. Малки крачки. Дай. Диши. Плитко, така че да задържаш въздух постоянно да имаш в тебе. Това е. Динко, готов си? Мога да ти сложим още една 20. Това беше за камерата. Повече няма да се пробвам. Ицо, колко правиш най-много на това? Колко си слагал? Това е 400. Имам 425. 25 метра. 425 за 25 метра. Да, миналата година в Сърбия това беше. А ние тук колко правим? 7-8 метра. Да, постоянно се наложи да спъни миналата година на 2-3 пъти, просто тя изпускаш штанга, тя пада, виж. Падна обаче пак се продаваш. Като я оставиш, Имаш право. Въпросът е, трябва да се минеш цялата дистанция за най-кратко време. Сега, ако можеш, ще мине цялата без да спираш, нали? Ясно. И то отгоре беше 425, тук е фиксирана. Ала там беше с 4 човека, 4 момичета, плюс тежести. Тя цялата се гъне. Те е жива тежест. Жива тежест и постоянно правиш така, то те навеждат. Да. Прати го така, че за възможно най-много да те затруднат и да ти е неприятно, да ти е гадно и да се чувстваш много зле, като го правиш. Никакво удоволствие няма в този спорт. Ама не, вие не се отказвате. Не, никакво отказване няма. Не, на тренировка ми се случва по 13 пъти се отказвам, ама те вече са ми свикнали, така че не е проблем, после пак са. В момента, който искаш да се откажеш, е точно момент, който трябва да натиснеш най-много. Точно така. Момчета. На теория е така. На практика. Не се получава. Твърдят се колани, отказвам се, те ми ги събират и си ги взимам и следващите дни пак стрелям, радиш. Мен от всичко яденето ми хареса най-много. Значи тук идеята е да има голяма тежест и да мога да пренесеш максимално бързо, т.е. за време. Не е просто да пренесеш. С контузиите, какво правим с контузиите? В контузиите имаме тук с Парух една интересна теория. Колкото повече се появяват и те опитат да те притеснат, още повече се натиска. Натискаш и минава. То няма друг избор. Тялото е принудено да се адаптира и това е. Имало и случаи, които тази теория се проваля, но това са редки случаи. 50%. Как е? Възстановява се, ходим на масаж. Такъв дълбоко тъканен масаж. Естествено, ако не е фатално, всичко е поправимо. Аз искам да кажа как е в световен мащаб. Примерно Руно Хейна, един от топ атлетите в Естония. Той има 4 операции на ахилесите. И в момента има най-голямата тяга за ветерани. 470, направи рекорд 470 тяга. Като каза, че на едно състезание е се състезал с късана ахилес. С такива дълбоки белези по краката. Добре, как ходиш с късана ахилес? След операция. Възстановяване пак. Да, ма ти кажеш, че е бил с късана ахилес. Не знам. Частично разкъсан, Може би частично. И така повечето са с период на трицеп с 4 операции. Едната неуспешна, другата успешна, после пак скъса. Общо взето, контузията е част от целия процес, а не спиране на състезателното. Натоварващо си. Усещат се краката и яко се помпа.
Не, сега само се раздвижваме. А миналата седмица какво състезание има? Миналата седмица имаше в Разлог едно състезание, на което събрахме 13 човек, което рядко се случва. Обикновено са по 6-7, защото в този спорт няма много желащи да се пускат. Не оцеляват много. Да, там станах първи. В момента аз се водя по статии във вестници и медии в интернет. Ме водят сега най-силният българин. Кои дисциплини бяха? Значи започнахме с тегляне на камион под наклон обаче. За първи път само 7 тона беше, но под около 2-3 градуса наклон, това тежи сега едно е 20, защото сме теглили по 18 тона и би било по-леко. Отзад или с Дърпаш го на хомот, вързан ти от тук, едно въже отпред и се теглиш на въжето. Колкото по-наведен си, толкова по-добре. Зависи сега, като е под наклон. Аз разбрах, че с таза е по-лесно да го засилиш да тръгнеш, вече след това лягаш. Това си е голям тонаж, човек. Да, това е първата дисциплина, която е кардиодисциплината. Следва кобилица на 300 кг, 20 метра. Кобилица 300 кг, това е втората дисциплина. След това щафета, фермерска разходка, 20 метра с общо 250 по 125 в ръка тичане. Буквално на спринт. След това четвъртата дисциплина беше стълби, а имаш 3 различни тежести, всяка с по 20 кг повече. Почваш от 150, 170, 190. Трябва да качиш стълбата с тежестта, да оставиш, да се върнеш и следваш. Това е пак за бързина, за време. Там също станах втори. И след това коронната дисциплина, която ми е любимата, мъртва тяга. Обикновено се прави с автомобил. Този път беше по трибойски с лост. Там беше с елиминации. Всяка серия се качва с по 20 кг. Почнахме от 220. Моята беше последната и приключихме на 340. Там станах първи и накрая в генералното класиране първи. Сега е добре да им помогнем на тези момчета да не се изнервят. Малко и те да се раздвижат. На фермерската? Да. В момента това, което експериментирам аз е 250-300 грама протеин на ден. Една година се пробвах без 0 въглехидрати. Не препоръчвам на никой, който се занимава с силови спортове, да прави нули. Това е абсурд. Колко ти е оптимума сега? 250 протеин и колко въглехидрати? 400. Общо 400. Без въглехидрати не става нищо. Това ти е най-важното в силовия спорт. Аз съм горе-долу 400 въглехидрати и около 200 протеин. Няма ли да правя аз? Добре, давай. По-вдясно, за да вземеш фермерската. Да. Това е щафетата. Да. Реално вече на големи състезания така почнах да ги правят, за да затрудняват максимално състезателите. За да не е нужно да слагат по 500 кг един улет, просто два. Динко, ще пробваш ли фермерската? Ще пробвам, ама тая тежи. Това е лекичко, за да гряваме в момента. Тиле, това са 90 кг от страна. Ами даде, лекичко е. До 150 има време в ръка. Ще стане, бе. Абнормал. Ето го, бе. Ето. Да си ги върнеш. Не, много добре. О, супер. Дай, че времето тече, имаш една минута да го направиш. Ето, бе, станат нещата. Добре, браво. Какво е усещането? Фермерската. Кои мускулни групи Почна да ми натоварят? харесва, човек. Това ме притеснява най-вече. Не, в интерес на истината, в комбинация с сила с интензивност е много готина комбинация. Това е оптималното, човек. Да. За мен Стронгмен е Формула 1 в силовете спорт. Много се забърза метаболизма и аз точно това. Ми е странно как се поддържа тези килограми. Като с Много културизма, ядене. 5 пъти на ден, 5-6. Човек, цялото тяло се чувства така, се помпи от едно и такова движение. Най-накрая ще взема да стана пауърлифтер, да стронгмен. Еми добре, айде да пробваме и чувал. Това е Динко, 110 кг. Чувал. Който се дига И го носиш. и се носи. Обикаляш. Хоп. И го връщаш на земята. Това обикновено се прави или в щафета, Да, това или е се правят различни по тежест чували. Примерно 3 да кажем, А всеки той е по-тежест. 110, той е колко е? Това е щит. 130. Това ще. Да, това също по-различно е като носене. Значи другата може отгоре да я сложи. 130 кг. Той как го взе? Екипировката, освен на коленки, някакъв Малакът вид. ама на мен примерно ми убива на бицепсите.
Те Защото помагат сте също, големи пазват бицепси. лактите ми и директно ми спира кръвта и не ми е много приятно. Определен вид обувки, виж го нашия колко е модерен. Обувките имат значение. Те са като затяга, примерно. Прави подметки, тънки и твърди. Това затягата е основа. Тази върна, примерно, не е Аз случайна неговата, опитах за нищо, нея. че е така като за дискотека, примерно. Ама тя става и за дискотека, освен в залата. Той е ходил. Аз първо. Аз ли бе? Приятел, Какво? дай, тази ще нося. Айде. Тук за хамалче ме хванаха. Не мога да разбера, що не си направите една хамалска фирма. Ами аз имам. Не казвай ги тези неща. Значи, като имате нужда от хамали, ще ви Вземи дадем премести се контакт. казва. Как? Вземи премести. Ако не друго, поне силовия спорт за това ме е помогнал. Едно много техниките с тези колани. О, там няма нищо общо с сила, между другото. Колкото по-дребен и Слабичък е. слабичък си, толкова по-добре. И само техника и издържливост е там. Ти за това си шеф, нали? Не работиш. Скоро пренасяхме едно пиано 7 етажа, от тогава си казах, че повече няма да хода. Добре? Айде, момчета. Давай. Айде, че ще изтинем. Готов за игри на волята. Щом А той дига остави чувал. едното там и го върна това. Да. За кардио. Салил. Тук заличката е супер, може да тренирам отвънка. Между другото, не мога да 171 пулс. Отделно да имаш и Това е средния пулс по време на ивенти. Аре, Лок, загрей. Това колко кила беше? 70. Е това, диго. Това няма да го направя. Ела да го правиш. Не, няма да мога. Няма да можеш, ще кажеш. Но като цяло тук световните рекорд е 220, колко беше? 223. Ицо, на тебе колко е? 150 тук има в залата. Направи 150. Него зала имаше малко по-едър. Диаметъра на Диаметъра е самия малко по-лесно. Съм направил тройка на 150. Някои са по-професионалисти от други. Ема така дигаш повече на кръст. Не, дига повече пред камера, не на кръстата. Използва за силка. Стандартното е. Аре да товарим малко. Велизарката яко са изпоти обаче. С щитовете, с чувалите. Поноси. Добре. Това са 100 кила. Да, лак ти хубаво, браво. А добавки? Ползва ли добавки някой? Аз ползвам много добавки. Креатин, есенциални аминокиселини. Аз искам да благодаря на Оги, на Огнян Кръстев, собственика на МЛО, където помага много, дава добавки, възстановяваме се, ползваме изцяло МЛО, марката, която според мен е топ. От към добавки това взимам. Протеини, креатин, аминокиселини, бустери. Той е по-скоро от бустерите, даже малко прекалява. Аз по-не ги харесвам, защото получавам, може би заради възрастта. Получавам някаква ритми, така и не ми е много добре, но на младежите е окей. Аз даже предпочитам аминото на капсули, защото от протеина дългото години и време пиене и почва да радни стомах, както защото аз винаги правя сутрин обесен ядки, протеини, банани. Винаги го правим също едно, всеки ден. Сега почва някаква непоносимост към обесните ядки. Разни други там, омега, това, билки. Не, по-скоро на витамини. Комплекси пак. Почнахме напоследък страшно много с Велизар, защото понеже той гледа много такива, той си е ютубър в компанията за солта. И в Кипър имах едно състезание много неприятно. Направо се изнесохме на ръце. Сванах се крампа, ама не крампа, като хората да се разтегна. 4-5 човека не могат ми сгънат крака. Така, Чакай, като става въпрос за крампи, аз да помахам. Да. Сол. На 80 кг човек се пада около 7-8 грама сол на ден, трябва да приеме на ден. Това е всеки ден, не или 2 дена. Всеки ден. Това е не тренираш човек, освен всеки килограма. Всеки сам да прецени, ние като имаме 4 часа, фанелките 5 пъти ги изпотяваме, сваляме по 3-4 литра на килограма на тренировка, след колко сол ние трябва да приемем.
И този Около мит, нали, че 25 грама. много е, нали, вредна и такива нещата са малко. Да, ама то с тази сол ти трябва да се хидратираш добре. Естествено, да, той нищо не правиш. Не. Той не знае толкова много ме тъпче сол, че аз по много време става лошо, ама то не е само сол, той е захар. Да, но издържаш, минаш. Издържам, нямам никакви проблеми, казвам ти солта и захарта. Следващия момент. Следващия евент, но чисто нов съм, разбираш, за 6-7 минути възстановявам, няма схващане, няма дори да се напомпаш, не се схващаш. Но когато нямаш достъп до такива електролити, както ти каза, ти спомена за скъпи добавки, може да се използва сол. Обикновена готварска сол. Натриев сол, да. Той фактически натрия е това, което. Да. Другото нещо, което може да се добавя преди тренировка е сода бикарбонат. В малко количество, 2-3 грама. Абе, най-вече трябва да кажем, че това е мит с това, дето султан не трябва да ядеш, това бялата смърт, захарта, бялата смърт. Няма Вие такива. те захарта също. Трябва да разбият тия митове. Хранително-вкусовата промишленост са погрижили, пък и те хората обичат колбаси и луканки да ядат и си набавят достатъчно сол. Много трябва да следите и храната, която приемате, колко сол има, защото да не стане мял. Айде, момчета, айде, че ще настинете, ще падне кръвта. Че аз заспах, докато ви слушам тъпотиите. Тук ще правим ли снимки, ще ги разделим ли двата епизода? Няма смисъл, заедно защото ще то ще няма да е много в моята зала. Сме на 17 минути материал. 17 минути, аз се щупих краката, там се газруча, тук нося като хашлак. Братле, ти бързаш, айде такова. Не, бе. Това е снимане, искаш, бе? то е рязане, знаеш колко. Слушайте, ставайте игри да водят 24 часа. Добре, да покажем на тази дисциплина. Това е фиксирана тест. По-зле от штанга. По-зле, да, защото виж. Върти се в ръцете, да. Нещо отива в... Да, това. И трябва да отпуснеш хвата до едно време. Аха. Ясно. И де-факто самата инерция на лоста от това го фащаш в ръцете. Това е нещо подобно на това, ама няма нищо. Това слагаме корем и от се дига на... Значи тук трябва и корем да имаш, значи не е за мен тая. Колко килограма е това? Това е 50. Това е леко. Мога го помощ? Това е леко, Аз ще го обърна до тук направо. Дава заявка. Събираме цирка. Това беше положението. Дойдохме в новата зала с още по-екстремните камъни. Гледай за какво става просто. Как се подготвят съоръженията. Всичко е с блъскане и чукане. Ако мислите, че нещо става лесно, не. Това са антики. Вършат ни работи, като трябва да трупаме за мъртва от тях повече. С това се загряват, така ли? Да, за камък. Аха. Велизарчо много държи да... Ето го. Ама ти човек само се скаташ. Яш каква сила извади. И на фермерската, гледай това с лекота го диши. Аз няма са надпълн на камъните. Виж го как си го подхвърля, брат. Ти да видиш. Каза ли, че си по канадска борба световна? По канадска ли си игра? Виж му израстъците тук по ръцете. Те са такива страннички. Ела да снимаш. Виж тук. От 5-6 късвания, виж как остава. Какво си късал? Само тендините, частични разкъсвания на сухожилието. И е зараснал и се изчепило. Това хора не спирайте да тренирате, въпреки контузиите. Тогава докторите ми казаха, не тренирай едик си колко месеца, болката не спираше, започнах да тренирам само с леко да вкарвам кръв, за един месец ми мина. Сега какво правиме? Ще покажем как се дига Atlas Holmes на английски. Камерите на това са на български. Това се лепи от така нареченото таки. Тоест... Значи такито това е вид смола, която се използва за по-добро сцепление. Е така. И това се слага по ръцете. Спайдер таки, да. Знаеш ли интересен факт, че хамбала също използват лепило? Растително, всичко е био, натурално. Това се слага и на състезание може да се ползва. Това е задължително. Да, повече. Че ти сваля кожата камъка. А това как се мие после? Бебеш коли. С бебешко ли? Бебеш коли. Да. Мажеме се с бебешко. Вие 3 часа се мажете с загряващи неща. После, Не само той. Брат, ти само се маже. после с бебешко олио. Тренировката си отнема бая време с грявката около 2-3 часа. Моите подготовки, примерно когато са били за професионално, са отнемали около 5-6 часа с прибиране на уреди, вкарване, изкарване, поправяне. Че си не правиш бицепс. Да, и да се тръгнеш. 40 минути и кажеш, ще пати тежка тренировка, аз не може да държам повече. Нещо против културистите. Казах тренировка, ще се казва културистите. Спарух ти ли си? 125 кг.
125 кг е това нещо. Да. Значи това е един вариант за дигане, който нали, за по-леките топки се използва. За по-леки топки 120 кг. Тая топка тежи колкото мене. 120 и стига до 180. Тук не е толкова проблем теглото, колкото това, че е много неудобно. Аз съм първо да ги качвам на краката и после да направя другия вариант. И от тук. Това е опцията. 120 и какво имате още? 135, 152, 160, няма по-тежки. 160. Ама за тренировка са напълно достатъчни. Динко? Не. Значи общо взето това са щетите. Трябва да имаш силен епидермис. О, много добре. Това е 100, мисля, че повече, 140. Браво, бе! Добре, за колко време развиваш такава сила? Аз лично тренирам силови спортове над 10 години, така че... Първата ти среща с камъка колко дигна? Първата ми среща с камъка, ако трябва да съм честен, беше на 125 и леко скъсах бицепса от грешна техника. Всичко винаги е до техника. Техниката е изключително важна. Ако не си достатъчно подготвен и наясно с това, с какво се занимаваш, Техника. Трябва и да си як. Аз ви казвам, примерно при мен лично беше в началото на годината, нали, подготовка за състезание, така. Дойдох тук, тази 120-тица, само я прегръщах. На следващата тренировка я повдигнах. На следващата я дигнах, вече направих едно повторение и вече мога да правя 5. Общо взето ми трябваха 4 месеца да върна старата памет, която е мускулна. А първият път е изграждането на техниката, защото ти не можеш на 120 да почнеш да изграждаш техника. Не, можеш, просто почваш да дигаш, правиш упражнения. трябва да имаш базата и да си як вече. Това е за напреднали. Точно така, стронгмена не е за начинаещи. А Ицо как се справи с камъните първия път? Гордо като него. Противоречие нон-стоп имаше с тях. Става ли добре? Продължаваме с дъмбела. Да. Дъмбел, фито, тук дръжката е много интересна, че тя вътре е доста по-широка. Трудно се държи този хват. 6 см е фито на дръжката. 60 мм. Милиметр. Да, милиметър. 6 см. 6 см. Да. Дисциплината е Giant Dumbbell и тук са за бройки или за максимално тежест. Сменяш ли ръцете? Когато са за бройки и трябва да направиш повече бройки, можеш да смениш ръцете с това, че ако едната се умори, другата да помогне. Да достигнеш повече... Тук той се разглавя, отварят се тук тези джаджи и вътре слагаме дискове. Да. Отваря се. Това кой го е правил? Това го прави един експерт от Перник. Тук петички Когато слагаш. ще се зареждат петици, да. Колко килограма става този дъмбел? Отваря се капака, значи в момента празен е 40 кг. И идеята му е Колко стават от страна? По 10. По 10 от страна? 10 сложиш, стават 20-30. Оле, майко. Много страшно ми изглежда вече. Фащаш го с двете ръце. Така, Можеш да използваш така. коленете за инерция, да си го сгънеш и го качиш горе на рамото. Оп. Това е леко. Добре. Почти да. За малко. Много лифт, но... Не, това със сила го дигам аз. Не... Усети ли Мисъл, напрежение? усети го, да. Тежко е, много е неприятно. Най-неприятно е това, че фито на дръжката е доста голямо. Ти имаш чувство, че ще откъсне палец това нещо. На 110 кила, не знам. 110 кила, тук в България май никой не дига. Освен Димитър Салатинов, той мисля, че държеше рекорда наскоро. Около 140 кг, ако не се лъжа. 140. Да, за единица в Щатите. Не забравяме, че Салатинов е най-силен американец за 2 години подред. Въпреки, че е българин, да. Но той държеше рекорда, може би в последствие е подобрен. Всичките движения ли ги правите в една тренировка? Не, т.е. тренираме, когато знаем горе-долу какви са дисциплините и правиме 2 от ивента, примерно един след друг. Ако някой от ивентите е по-лек, може да го добавим и него, т.е. 3 ивента. Ти ползваш еластици често в това? О, да. Използвам еластици и имам едно турбе. Първото ме мотивира за тях, гледах няколко видеа с теб, после направих мои лични проучвания.
из мрежата, подкрепени с Научни директно изследвания. научни изследвания. Да. И се оказа, че това е едно от най-добрите Най-често използваните средства за повишаване на силата. на силата, точно. Да. Но нали, не е само да използваш еластика като свободна тежест, Да, в комбинация, комбинация с тежест. с тежест. И то тежест, която е близо до 60 до 70% от това, което дигаш. Да, и след около 60 дни дават между 20 до 80% повишаване на тежест, на силата. Да не се притеснят хората, че някой ще им се подиграва, някакви такива неща, там, че използват ласти. Хора, пробвайте, нещата работят. Много благодарим за поканата и за това, че успяхме да направим това. Ще направим, разбира се, нещо друго с момчетата. Мен ми се иска някакво състезание да успеем да отразим с нашия екип. Да, там тежестите ще са стабилни, екстремни. Благодарим за вниманието, благодарим момчета за усилията, които Чао и до положихте. Чао и приятно гледане! Чао, успех!